Гостът ми днес вярва, че да правиш филми е призвание, а киното е начин на живот. Той принадлежи към младото поколение български кинаджи, които все по-силно и забележимо отстояват своето творческо присъствие. Още с дебютния си пълнометражен филм «Урок», Петър Вълчанов и Кристина Грозева обраха наградите на всички кинофестивали по света, където го показаха. А най-новото отличие, което донесаха съвсем наскоро, бе наградата за най-добър дебют на името на Ингмар Бергман на престижния международен кинофестивал в Гьотеборг. Как се създава българско кино с минимален бюджет, което печели награди и международно признание? В Анфа ще разговаряме с режисьора на урок Петър Вълчанов. Добре дошъл, Петър! Здравейте! Преди обаче да говорим за урок, ми се иска да говорим за вашите първи стъпки в изкуството. Вие сте от една фамилия с майка известна актриса и баща известен художник. Как избрахте коя муза да ви поведе? Като малък помня, първо исках да стана актьор. Помня, че вървеше една поредица за малък-малък. Сигурно съм бил на примерно първи клас, някъде там. Вървеше поредица по телевизията за Лоранс Оливие. Имаше документална поредица. И оттам по някакъв начин с майка ми сме гледали, нали? И оттам детската ми мечта беше актьор. И всъщност актьор. Защо актьор? Защото нали, като актьор може да бъдеш и полицай, и пожарникар, и всички доктор, детски мечти, да, и космонавт и така нататък. И стигайки до тая идея, нали, с така детската вяра, че ти наистина ще бъдеш такъв. Нали, разкажете просто за семейството си малко повече подробности. За майка си, за баща си. Да, майка ми, Иванка Бартоева, актриса от класа на Апостол Карамитев, единствения клас, за съжаление. И баща ми е Вълчан Петров, художник, Пловдив. Сестра ми също художник. И така да, и в по-късен етап, съответно, така, нали, се пробва и рисуване, и музика, и какво ли не. И ме приеха в художествената гимназия, там пък на... И доста сериозен опит е било, втората, не е просто проба. Третата година покрай интереса да разчувъркам една камера, която баща ми беше купил, нали, за така да се снима така нареченото домашно видео. И разчувърквайки камерата, ми стана любопитно как се правят анимационни филми, въобще какво е това. Каква да снимаш филм. Каква е била тази камера? Ми вече съм забравил. Тя стои се още някъде. Баща ми се шегува, че разтопих тогава чарковете от снимане. Помна едно лято, много горещо лято, експлуатирахме доста да снимаме, защото използвахме и като плеер. На лента, разбира се. Ами не, на видеолента. На видеолента. Аз, за съжаление, съм от това поколение, които не успяха да, така, да хванат от снимането на 8 мм на кинолента. И така, и в художествената гимназия озря тази идея и това желание, нали, да се занимавам с кино, с филми, по-конкретно и режисура. И така, от този период останаха, чрез тези детски и юношески филми, така остана един хубав спомен, нали, за това минало. Това ли бяха това първите ви режисьорски опити? Еми те бяха, да, в смисъл така, първите, и пър, първата ми среща с, да, въобще със света на, на киното. Движещите си картинки. Да. Ходеше се много на кино, гледаха се много филми, четяха се много книги, свързани с тази тема. Най-добрият ми приятел Бедо беше сценарист на филмите, играеше главните роли, братовчет ми Стоян пък също. Въобще се заформил така, се беше заформил един сериозен творчески екип. Всеки играеше 5-6 роли и така. И от това просто става един чудесен спомен детски за това време. Сега, честно казвам, даже ми е малко, може би, носталгично, малко трудно да ги гледам тези филми. Обяснимо. Ай, технологията вече много се промени. Много от тях са останали на тези видео 8 касети
и вече със съвременната технология става се по-трудно да се възстановят. Трябва така, да се дигитализират част по-скоро. Еми, да, да, някои сигурно вече са разпрашени и така. И така в надфис постъпвате, завършвате надфис. Какъв урок ви дадаха вашите учители в академията? Ами, значи аз да, бях приет, все още тогава важеше тази система на художествения ръководител, който те води през всичките години, защото сега е по-различно. Аз бях приет в клас на академик Людмил Стайков и наистина така това беше голям шанс да се срещна с него и като личност, и като професионалист. И наистина страшно много неща и от самия него, и от филмите му, от контакта с него, дори не само за кино, разговорите и беседите ни. Съответно пък вече във втори курс, в края на втори курс пък се запознахме с Кристина и покрай, нали, връзката с нея пък покрай общуването с нея успях да се запозная и с друг голям български режисьор Георги Югеров. Който е нейният курсов който ръководител е на Кристина. Шегата в общиния, че и двамата сме завършили при двама. При двама от най-така впечатляващите, най-талантливите български режисьори, които са оставили така трайна следа и така. Още от тогава започва вашия житейски и творчески тандем с Кристина. Преди този грандиозен успех на урок, със сигурност е имало и други стъпки и филми и опити. Разкажете сега за тях, после ами да, за урок. Да, повече от 10 години вече. Ами в началото, в всеки един, в курсовата работа, която трябваше да снима за дадената година, е така бил подкрепен от другия на ниво и сценарий, и режисура. Всъщност ние още тогава сме си работили заедно, но просто поради формалната причина, че трябва един човек да се дипломира или да вземе изпита за... А как си разпределяте ролите все пак? Кой доминира? Ами, по принцип нямаме така някаква по-специална рецепта или начин на работа. В драматургичната основа, по принцип, Криси има така по-водеща роля, както вече пък при снимките тя има с работата с актьорите, на общуването с тях. Но съответно пък аз с оператора, нали, по-скоро към визуалната част, съответно пък при монтажа, нали, аз се занимавам с целият монтаж, приемам ролята на монтажист, нали, да се структурира, подбере, да се направи първия вариант на филма, защото много е важно в този етап да имаш така обективен поглед и всъщност Криси именно е носителя на този обективен поглед. Тя гледа първия вариант. Тя има вариант, последната дума. Да. И така, но вече с течение на времето няма някаква рецепта или някакъв специфичен начин. Дори прочетах в едно ваше интервю, че не спорите помежду си. Някак си успявате за всички тези филми за гърба си, които не са малко, да постигате този забележителен резултат абсолютно в синхрон и без дори творчески спор. Как не, става? Творчески спор по принцип има смисъл такъв, че винаги има винаги има дискусия, винаги има разговор, винаги има съпротивление с самия, особено в началото, нали, с драматургичната основа, където всъщност ти слагаш основите. Нали. Там е така най-тежкият момент от и съвместната, и по принцип от творческата работа, независимо от това дали един или двама или трима режисьора и сценариста. По принцип винаги, в смисъл винаги има различни гледни точки, но съответно пък на терен, на снимки винаги никога не се случва нещо да се... И въобще сме такъв тип хора, нали, че не обичаме този тип режисьорска работа, където да... нали, режисьорът гледа да доминира или да изпъква, или да се слуша само неговата дума и това е. По принцип сме отворени към много идеи. Естествено, винаги гоним това, което искаме да направим и се опитваме да не правим компромиси.
То винаги е трудно, винаги има напрежение, винаги изпадаш в такива ситуации, неочаквани, дори да си взел урок от предишния филм, нали следващия... Няма гаранции. Да. Бекъм се опитва да отнеме топката, но не успява. Роналдо си пробива път през защитата, пас към Калата, Калата стея към вратата и гол! Гол! Какво воле! Това се казва игра! Това е то футбол, уважаеми зрители! Сега кожното кълбо е в краката на Тиери Андри, центрира към Зидан. Няма засада и фаул! Не! Зидан е фаулиран. Пас към Роберто Карлош. Той подава на Бебето. Точен пас към Марадона. Марадона връща на Бекъм. Кристиане, хайде да обядваме. Добре, прекъсваме за реклами. Какво е най-важното условие, за да се случи един добър, успешен филм? То не е само едно, сигурно са поне някакво. Да, те са много, много неща, защото в крайна сметка всичко е свързано. По някакъв начин има и късмет, има и момент на шанс. Но първото нещо е наистина да имаш идея, в която вярваш, която те мотивира, която предстои примерно в главата ти 3-4 месеца, било то година и повече. Преди да се превърне в сценарий. Преди да се, да, и тя все още те пали, все още те вдъхновява. Има нещо, което те така провокира и нещо, което ти сами усещаш мотивацията да направиш даден филм. И ако ти нямаш това нещо, ако им, защото много често, нали, всякакви идеи, нали, те връхлитат всякакви случки, истории, които могат да те провокират към това да мислиш за филм, но има един момент, в който си казваш, добре, хубаво, това е най-трудният въпрос за един творец, може би, за какво е филма. Нали, не само като... Той пак е сложен въпрос в няколко посоки. Нали, от една страна като тема, от една страна като за тебе самия, какво те провокира, ти да, какво искаш да кажеш с този филм. И... Понякога този въпрос, не, някакси ти му отговаряш интуитивно и в хода на творческия процес го доизграждаш. Дори когато филмът е готов и след това вече хората, зрителите го гледат и споделят мнение, ти сам доизграждаш още неща и може би това е, нали, тръпката, това е красивия момент в творчеството, когато освен теб и публиката се включва като по някакъв начин като съавтор, нали, защото за да се случи, нали, един филм, в крайна сметка той трябва да бъде гледан от, нали, възприят от хората, да има комуникация между филм и публика. Освен сценария, не може и кастингът, изборът на актьори да не е много отрешаващо значение. Ами да, след драматургичната основа, вече от гледна точка на режисурата, основната работа е именно избора на актьорите. И това е, което и с Тайков сме си говорили, нали, че, нали, сценария, ако е една лодка, която ти трябва така добре да направиш за пътешествие в морето, да е готова за всякакви бури и премеждия, то след това са актьорите. Те може би са греблата, платната или там как да го наречем. Защото пък от друга страна актьора именно той е живия инструмент, който всъщност е, нали, основният елемент, с който ти разписваш вече чрез образи, чрез действие, ти визуализираш всъщност драматургията. Нали. Актьор, оператор, нали, в този така творчески кръг всъщност и с тези съмишленици, много е важно да са съмишленици, а не да се гледа на тях като на изпълнители, но ти чрез тях всъщност пишеш чрез образи, звук, нали, действие, ти написваш сценария, написваш, нали, извеждаш драматургията. Исках да ви питам, кое е най-комфортното за вас място в процеса на случването на филма като режисьор, но си мисля, че навсякъде се чувствате еднакво добре. Ами, обикновено повечето режисьори, казвам повечето, почти винаги казват, бе, монтажа ми е любим момент, може би, защото
точно тогава те сглавят филма и тогава всъщност... Тънките инструменти. Ти го сещаш, нали, получила ли се магията, не се ли е получила, има ли го въздействието филма или откриваш нови места. И обикновено това и при повечето студенти, нали, като ги приемат и въобще нови, млади режисьори го имат този момент. Но за някои, примерно, снимките са така най-тежкият момент, защото тогава, нали, нещата са най-абстрактни от гледна точка на това какво ще излезе накрая. Работиш с екип от хора, всеки един е жив човек, всеки един е характер. И е именно там тези творческо-организационни качества, нали, на режисьора трябва да се проявят. Нали. Писането на сценария също е така важно. За мен той е най-трудният момент. Там е основата, която ти... Естествено, нали, може да имаш гола идея да тръгнеш и без сценарий да снимаш. Има много примери за... Има такива, все по-често. Нали, такива режисьори, автори, творци. Нали, те, вероятно, така се чувстват комфортно. За нас по-скоро е това да наистина да изведеш стабилен, железен сценарий, в който да имаш заложени характери, живи, плътни, да стъпиш върху нещо, което пък в последствие вече в хода на снимките ти можеш да го наистина да го прекроиш, да го скъсаш, да го оставиш, но да имаш основата, и то това винаги се усеща в последствие във филма. В смисъл, филм може да е много по-различен в сценария, но има една нишка, такава, има една конструкция. Тени точки, които помагат. Според мен и тези режисьори, които казват, че не пишат сценарии, те също... Всъщност тайно имат линия. Също имат, да, може да не е написано, може да е написано в някакви 10 точки, 15 точки, там 20, съвсем схематично, но така. Вие предпочитате да работите по истински истории. Така се случва, доколкото се запознах с нощи и с първия късометражен дебют Скок. Разкажете първо за екипа, който създаде Скок, съмишлениците и за неговия успех. Нас винаги действителността ни е така. Винаги оттам сме черпили. Те, вероятно, почти всички творци, всички оттам черпят, сега при кой е съзнато, при кой не е. Но винаги истинските истории са ни вдъхновявали, защото там наистина се вижда колко силен драматург е живота, нали, колко... Най-големите абсурди са в нашата действителност, да. Да, и затова просто не е някакво такова търсене, нали, сега ще правим по истински случаи, по-скоро естествен творчески подход. Нали, винаги спомня и за предишни наши филми, ето и за дипломния ми филм «Семейна терапия», той също всъщност той предшества Скок. Да. Да, той също е вдъхновен от такава случка. Фашист! Стой!
Ако аз съм фашист, ти си... Само малко по-тихо става ли, а? Абе, какво по-тихо, бе? Как ме бах майката на този двор? Да, бе. Ти си бат и звяр. Айде ти оправи тук, ще ходи да видя какво има за ядене. Иначе Скок, да, Скок е първият ни така професионален късометражен филм след като завършихме Витис. И той получи подкрепа от фонд Култура, което е една чудесна инициатива за именно за късометражни филми. И в последствие пък благодарение на един друг наш колега Димитър Сарджев, много талантлив млад български режисьор от класа на Криси. Митко ни сподели информация за един конкурс за подкрепа на точно на първи късометражни проекти отново в Швейцария. За дебюти, да. Да, във ВВ. Където ние на шега и на майта в последния момент кандидатствахме, участвахме само с синопсис. И пак взехте и награда. И съответно получихме да, подкрепата от тази фондация, с което всъщност може да кажем, че Скок, нали, е за разлика от урок, база на да, е така сравнително по-добре финансово обезпечен. И в последствие го, да, го снимахме за 7 дни. По-дълго време го монтирахме, защото в хода на работа. Три години сте го монтирали. Ами три години, почти. Да, то не е нали, нон-стоп, нали, в този период се... Но е трябвало да озрее за три години. Да, защото в един момент решихме, че така, гледайки материала, усещайки историята, че това може да... Първоначалното му заглавие беше Самбуро. И че така, това може да бъде нашия първи пълнометражен филм. И пробахме какви ли не варианти, за да, нали, за да го направим по-дълъг филм, но така, в хода на, на това нали, време и на, на, на борбата с монтажа и с материала, след една прожекция на филма, всъщност решихме, че защо да не, нали, да не опитаме да го съкратим, в крайна сметка да бъде късометражен филм. Къде може да бъде видян? Извинявайте, че ви прекъсвам в момента. Къде, може би в интернет може ами да бъде видян от зрителите, които в интернет, мисля, че Net Cinema се казва тази програма, която можеш чрез интернет срещу символична сума може да гледаш български филми. Което е нещо, което чудесна опция, насякъде при, в света е модерно, да, да, достъпно е, защото наистина става въпрос за символична, символична сума и е шанс наистина да, гледат, да бъдат гледани български филми. Примерно ето аз там гледах Подслон на моя колега Драгомир Шолев и сега всъщност ну, предстои скоро премиерата на Скок нали, в, това, в тази платформа, в това интернет пространство. Иначе скоро беше показван във Варна от младата дистрибуторска компания Art in Vision, съвместно с един друг така, хубав и нов български филм «Три дни в Сараево». Раздвижват ли се пластовете в филморазпространението у нас, така като слушам? Ами... Се надявам. Ми, как да ви кажа, ето сега покрай урок съм по-скоро... Не, че съм песимист, но... Умерен оптимист. Да, умерен оптимист, защото, за съжаление, ние сме малка страна, пазара ни е малък и след като българските киносалони бяха унищожени, за сметка на това се появиха мултиплексите и моловете, по което няма нищо лошо, но за сметка на киносалоните, пък което нали, не, е, не е добре, именно от гледна точка на дистрибуцията. Особено в провинцията и, е проблем това. Честно казано, да. Тенденцията е към това да се подкрепят точно филми, които идват от, от Холивуд. От, и то пак не е
цялата продукция, която идва, примерно ето забележете драми, все по-малко се дистрибутират. Дори тези филми, които взеха Оскарите преди няколко дни, ние още не сме ги видяли в същия контекст избора на разпространителите. Да, точно така. Филми от Холивуд. И за съжаление, да, няма... Това е голям проблем навсякъде по света, но тези големи компании, те диктуват пазара и те го определят и шанса за... Нали, за... То дори не, как да ги нарека, художествени. То, нещата толкова се промениха. Ето, примерно, 90-те години, ако, примерно, филм като Играчка плачка, не знам дали сте го гледали, е дистрибутиран по кината и гледан, имал публика и така нататък. Сега този филм... Със сигурност имаше не само към този филм, въобще имаше като че ли отношение точно към този тип кино, което да, и... не е блокбастър, не е с супер мега много ефекти, а наистина търси човешката тема. Да, кино тема. Точно така. Човешка тема, човешка история, човешки проблем, защото атракцията не само е в специалните ефекти, в звука и в... вече деформацията абсолютно, на изображението като абсолютно някакво върховно зрелище. А и не за всяка публика е този тип кино. Зрелището идва, много истинското зрелище идва от историите, нали? От историите, които един филм разказва и дали те са въздействащи, емоционални. Надявам се, че в момента, нали, сме за съжаление в такъв етап, където историите са назад, нали? Остават назад за сметка на ефекти, специални ефекти, монтажи и прочие, нали, с това, което върви масово по кината. Надявам се, че сега ще има някакво обръщане, пак връщане. Да. Ето, примерно тази година това се говореше, че след Берлинале интереса на дистрибуторите повече към европейски филми, спрямо това, което идва от щатите като продукция, нали, от Холивуд. Трябва държавата да помисли за някакви така стимули към дистрибутирането на български филми, не само български, европейски. Не става въпрос, нали, има едно такова, според мен, деление на фестивални, комерциални филми. Това не е точно така. Успеха на вашия фестивално доказал се вече филм Урок говори точно за обратното, че оценката на и представянето на фестивал е много от голямо значение за живота, за развитието на един филм. Ами по принцип да, защото пак има една такава грешна представа, че публиката на фестивалите състои само от хора от бранша, филмови критици и така нататък. Не е така. Урок на всичките фестивали, на които беше, залите бяха пълни с най-обикновена публика от Испания. Световната му премиера е в Торонто, нали така? Да, беше в Торонто, беше в Мултиплекс. Където сте напълнили салона. Разкажете за фестивалния му път. Първата му премиера беше точно в Мултиплекс и беше най-обикновена публика. Хора, които имат, нали, е възпитана при тях културата да ходят на кино, на фестивали. И филма се прие супер. В смисъл имаше на точните места, точни реакции, но съществи се контакт с публиката, което в крайна сметка е най-ценното нещо. Нали? Това дори е по-ценно от награди и така нататък. Защото наистина киното, нали, като изкуство, нали, филма започва да живее, след като започне да общува с публиката. И това беше най-ценното. Съответно пък Торонто като фестивал, който е
едно от най-така сериозните места за филмов пазар. Нали? Много силен трамплин е, да. Много от филмите тръгват от точно този там, фестивал. Да, нагоре. Там пък нали, едно от хубавите неща беше, че филмът беше продаден за дистрибуция в Щатите. И тя сега... Това много рядко се случва с българска лента. Предполагам, че сте почти единствени. Да, знам, че е рядко. Не знам със сигурност точните... така точната информация, кой филм, как точно се е разпространявал, дали имало кино или само DVD, прожекция. Или само фестивални прожекции. Но със сигурност Урок сега на пролет ще има дистрибуция по така наречените, извинявам се, ще използвам чуждицата, но артхаус кина. Това са така наречените филмотечни кина. Но там пазара е голям и има ниши за такива, за такива филми. За такива да. Филми. Да. Докато тук в България някакси другата ниша на комерциалното и киното на пуканките задушива тотално притиснала въгъла. Алтернативата да гледаш такива филми е интернет. И така. Кристина казва, че искате да създавате социални притчи. Урок е първата от тези три социални притчи, които сте си наумили да направите. Какъв ще бъде следващия? Но преди следващата всъщност история, по която ще се случи, вече получили субсидия за лог на Гръша. Да. Нека да разкажем малко по-подробно. Първо да покажем фрагмент от урок и после да ни разкажете за актьорския състав. Жалко, някой от вас току-що пропиля шанса да поправи грешката си. Какво става тук? Всичко всичко ще ме вземат къщата. Ние сме с малко дете, не можете да ни изхвалите просто така от утре на улицата. Можете да подадете оплакване или да съдите банката, но аз в момента нищо не мога да направя за вас. Парите ми трябва до утре. Извинете, имате ли да ми дадете 2 лева? Не, съжалявам. Сама, жена, с толкова пари искате ли да ви закарам до някъде? Не, аз съм с колан, благодаря. Не, вие сте с колан. Госпожо, затваряй. Госпожо, имате пари. Една жена иска да подаде жалба. За изнудване и заплаха. Полицията направи пълен анализ на банкнотата, с нея отпечатъци и крадецът е разкрит. Аз знам кой е. Слушай, Путко, да не почнеш да ми хитруваш се. Урока не е приключил, ако обичате. Част от мотивацията на наградата на урок на журито на фестивала на учреден от Ингмар Бергман гласи: постижение на филма е, че усърдно търси, споделя и представя истината, че с ритъма на монтажа, естественото осветление и изключителната актьорска игра, урок е постигнал качество, за което трудно може да се повярва, че принадлежи на дебютен филм. Как успяхте да постигнете това качество? На какво се дължи успеха на урок? Просто имахме идея, в която вярвахме. И след като нали се видяха какви са алтернативите този филм да се случи или не, и преценихме, че може да го направим. Въпреки че не успявате да получите субсидия. Да, въпреки че нямаше шанс за адекватната финансова подкрепа. Значи той беше подкрепен за развитие и впоследствие за реклама и промоция от филмовия център, но за продукция, нали, за снимки, нали, не получи подкрепа. Така че в крайна сметка след всичко ние сме щастливи, че че рискувахме и че се впуснахме в това приключение. Представете екипа. Да. Филмът е създаден с, с малко пари, с много приятели.
нали, не мога да не кажа Маргита Гошева, която играе главната роля във филма. И която изнася филма на гърба си, както която... се шегувате. Да, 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 точно така. Да. Тя е сърцето на, нали, на филма. И сме много благодарни за това, че тя се съгласи да участва безвъзмездно в тя изпълнява главната роля на учителката. Да. Понеже историята, открехнете малко за хората, които да, историята, да, историята още е вдъхновена от преди няколко години в България учителка Обра Банка. И историята е вдъхновена от заглавие от вестниците учителка Обра Банка. В това заглавие всъщност ние видяхме цялата драматургия, целият филм и ни провокира съответно да измислим, нали, този сюжет. Освен Маргита, Иван Бърнев. Те си партнират и в те живота. Те си партнират и в живота, и на екран. Така сме пак изключително благодарни. На Стефан Денолюбов, който също се включи, на Иван Савов. Операторът ви е много силен, ето и е отбелязан в мотивацията на журито. Да, Крум Родригес, с който сме от един випуск в надпис. И така се радвам, че Крум се нави също да, нали, да бъде част от творческия екип на филма. Имахме един много така ценен разговор с него, аз, Криси и Крум се бяхме събрали съответно, като го поканихме, нали, да участваме, предложихме. И той каза, добре, де сега ние, ако имаме нормален бюджет, голям бюджет, пак ли по този начин ще направим филма? И отговора беше да. Аз исках да ви питам, ако бяхте с субсидия, какво щеше да е по-различното? Пак щеше да е. По-различното беше, че хората щяха да вземат хонорари, екипа щеше да вземе хонорари, може би щяхме да снимаме малко по-дълго време, може би щяхме да снимаме на малко по-добра камера. Снимали сте и с актьори аматьори, което сигурно е голямо предизвикателство за режисьора. Да, то е предизвикателство. От една страна, да, непрофесионалните актьори, те носят автентичност, носят истинност. Наистина беше интересно как професионалните актьори ще се комбинират, как ще се сработат с непрофесионалните. В това отношение и Маргита, и Иван Бърнев, и Стефан Ненолюбов, и Иван Савов, и Христофор Нетков, нали, и Пешка Манева, нали, това са част от солидната част от професионалните актьори, се справиха чудесно. Учениците са ги приемали, за Маргарита специално четах, че не са вярвали, че не е учителка. Да, това беше много, много така предизвикателство за Маргита, без че поради... Ето това е едно от нещата, с които трябваше да се съобразиме, понеже нямахме... Нали, бюджета беше ограничен и ние трябваше поради такива причини трябваше да започнем с сцените в училището, в доста сбита програма, и то да започнем с първата сцена, което за един актьор е доста сложно, защото такъв тип сцени обикновено се остават някъде в края на първата седмица, вече когато така си влязал в ритъм, въобще си усетил средата, усетил си партньорите, усетил си класа. В общи линии Маргита имаше една предварителна... имахме една предварителна среща и присъствахме на няколко истински урока в училището, където снимахме. И влязахте с камерата. Среща беше, да, на снимки. А пък децата, в крайна сметка, така, те категорично, нали, си влязаха в ролята, нали, на ученици и... беше сложно наистина и предизвикателство за Маргита, но ето пример е, че за резултата, нали, от тази съвместна тяхна на работа, резултата е, че в обедните почивки те идваха и питаха, госпожо, може да отидем да пием вода, да си купим сок. Питаха, вие по какво преподавате в реалния живот. И невероятни деца, много талантливи, и те по принцип всичките деца са от... Къде снимахте, Снимахме в района около София, Бухово, Кремиковци. А децата от кое училище са? Значи, те са от различни училища, но те са от творческа школа. Все пак са деца изкушени от киното. Да, всички те, разбира се, да, имат така
допир вече с изкуството, с изявата. Повечето от тях пеят, невероятни така, талант и дарба имат. Рисуват. Но всъщност във филма си седят като един... Те, нали, не са от един клас. Нали. Но пък нали, се познават от една група са. И беше много вдъхновяващо наистина с тях. Иначе така, във филма участва от, както си говорим, от родата на майка ми, нейния брат, братовчетките ми, братовчет ми... Така, роднините да, също съпруга, трябва да помагат, не само приятелите. Братовчетка ми Надя Боян Дойчинов, който си партнира с Денолюбов и смея да кажа, че наистина е страхотен. И така, със сигурност той ще има роля в следващия филм. След Торонто, къде показахте урок? Европейската премиера къде беше? Ами европейската беше в Сан Себастиан. Световната беше в Торонто, а европейската в Сан Себастиан. И оттам си тръгнахте с награда? Да, там всъщност филма спечели така, може би най-престижната награда и една от най-престижните в целия свят. Защото Сан Себастиан е един от водещите А-клас фестивали и тази категория за първи и втори филми има така солидна традиция. Там как се случиха нещата? Благодарение на София Филм Фест, където филма имаше и на ниво проект представяне в програмата София Митингс и съответно пък грубия монтаж на филма беше показан на една закрита прожекция пред фестивални директори. И те са ви поканили. Имаше огромен интерес и съответно ние така бяхме щастливи, че от Сан Себастиан проявяват интерес и избрахме нали, това място. Първоначално там трябваше да е световната премиера, но... Торонто изпревари. Торонто в един момент изпревари. Нашите колпродуценти от Гърция в лицето на Graufilm компанията, които гледаха филма на груп монтаж и казаха, че ще ни помогнат нали, с... всичко, което е свързано с копия на филма и така нататък. И те всъщност го... И те успяха да го покажат на селекционери в Торонто, които го харесаха. И оттам така се случи комбинацията Торонто и Сан Себастиан. След това и до Япония. След това и до Япония, Варшава. Филма... заживя очевидно, щастливо. Очевидно, да. Предстои да го покажете съвсем след дни броени на София Филм Фест. Да, премиерата... Очаквате ли тук награда? Ами, вижте, ние по принцип никъде не... Не се настройваме. Да. Естествено, че всеки творец... Нали, най-ценното нещо за един творец е филма му да бъде гледан, да бъде възприеман, да има контакт с публиката, да има общуване с публиката. На 8 март в програмата на София Филм Фест презентирайте. Така, да, значи на премиерата в официалната премиера за България ще бъде в рамките на София Филм Фест на 8 март, неделя от 18:30 в Дома на киното. Втората прожекция пък ще бъде на 9 март от 2 след обед пак Дома на киното. Филма ще бъде откриващ за състезателната програма за първи и втори филми. Живот и здраве, май месец. Ще бъде и на екраните. Да, ще тръгне по екраните. И така, и сме в тръпка, така да се каже, как ще се, по-важното за нас наистина, как ще се възприема от българската публика. Да, защото толкова много награди, а всъщност българската публика още не го е гледала. Още не го е гледала и това е което така е нещо, което ни вълнува, нали, как ще се случи този контакт, защото имахме възможността да видим, примерно, в Гърция, нали, как се приема в Испания, в много държави, нали, сега ни е любопитно да видим как в България. Как японците как го приеха? В смисъл, вие явно сте постигнали един изключително универсален език на посланието да. В този филм. Еми тя самата тема и самия проблем, който разглежда, така се занимава с неща, които в крайна сметка могат да се случат на всеки един човек. И това е силното, универсалното нещо в филма. Но беше любопитно в Япония, там така отново се случи това общуване с този контакт с публиката. Беше интересно, че на филма така се гледаше по-вече като трилър,
по-сериозно. Филмът е драма, но, нали, но вътре има така и доста забавни елементи, докато там имаше такъв респект, нали, към проблема и така се оцени въобще елемента на съспенс във филма, така беше много, много се усещаше, нали, в залата, въобще притени, без да мръднат, да шукнат, нали. И това беше много любопитно, което в последствие, защото, примерно, в Торонто, нали, канадската публика, нали, там се забавляваха неща, които в първи момент си каже, бе, дали няма на тези неща да се смеят, да се смееме само тук в България или въобще да реагираме на някакви неща, а се оказа, че, нали, публиката в Торонто, нали, също се вълнува. Това е изключителна проверка, наистина, за качеството и на... В Испания, пък, примерно, в Испания филма беше гледан от така едно солидно жури от ученици, които също дават награда. Наградата на ученическото жури около стотина така деца. И там бяхме класирани на четвърто място, нали, в тяхната класация от общото около 20 на филма. Но те също го възприеха така много с бурни овации. Всъщност това беше невероятен момент за Маргита, която за първи път гледа филма там, на голям екран. И така приветстваха с бурни аплодисменти, защото тя е визуално и въобще във филма изглежда така по-различно от истинския живот. Защо изрязахте финалната сцена, която сте заснели, когато пристигат и я прибират, да, вашата главна героиня? Ами... Защо не трябва да слага точка кинопосланието, да, по-скоро? Ами това беше, да, това беше нещо, което, нали, наистина един... Това е най-сложното предизвикателство за режисьора, когато е заснел филм и когато всичко е подредил. Има неща, които може да са страхотни, да са, нали, сами за себе си, да са, нали, някакъв връх в това, което той
искал, нали, да направи, но на фона на цялото ти понякога трябва да се откажеш, да отрежеш, да махнеш. И в крайна сметка ни осъзнахме в то още и на ниво сценарий имахме това усещане за финал, къде трябва да се случи филма. Но понеже винаги искаме да отидеме до края, винаги да изведем, да видим накъде какво ще се случи. И така и филма на ниво сценарий, нали, си имаше друг финал, друго развитие, друго продължение на не развитие. Но за нас най-ценното беше, че с този финал открихме това, че в крайна сметка ние не издаваме присъда, ние не казваме права или не, права защитаваме или не. Ние даваме тая възможност на зрителя. По този начин той наистина пък се превръща в един съавтор в целия процес. И това е ценното на тези филми, не е от чисто формална гледна точка, нали, отворен финал, защото така е модерно. По-артистично или да. По-модерно, а отворения финал има смисъл именно когато те провокира към размисъл и ти само доизграждаш така... Своя урок. Своя урок, да. Да, точно така, да. И така. Петър, беше трудно, но не беше, нали, някакво невъзможно решение. Какво трябва, какво искате вие младите в киното да се промени в системата на финансиране, mm-hmm. на случване на българското кино? Да, най-важното нещо за нас като творци е да се създаде един благоприятен творчески климат за работа. Нали. Да се снимат повече филми. От кого зависи да се случи това? Ами, то от една страна това, за да не се звучи като че се иска от някой, естествено това зависи най-вече от кинообщността, нали, от хората, които се занимават с кино. Защото има страна, закон, по който се случват сесиите, да, на филмовия център. Точно така има правила. Но от друга страна пък, за да се случи тези промени, се налагат и някои законови промени в регламентите. Ясно е, че финансовата криза е притиснала целия свят, нали, не само тук в България. И затова, нали, аз примерно не приемам, когато нали, хора, които се занимават с политиката, с култура, нали, казват, ами така и така нямаме пари, и когато първите им думи винаги са свързани с парите, а не с стратегията за това какво да се направи, за да се развива културата. Защото има начини. Има начини. Ето, веднага давам пример с Гърция, където те получават много по-малко пари за кино, като годишен бюджет, но при тях, примерно, има подкрепа за завършен филм. Имаш завършен филм, направен филм, направил си го независимо финансиране. Както сте направили вие, Сурок? Да, и съответно има художествена комисия, която гледа този филм. И съответно пак има, нали, селекция, нали, не е автоматична. Но вече комисията избира според резултата, а не на предварителна. Да, и ето това пак е някаква алтернатива. Някаква алтернатива. Разбира се, нали, ние не сме за това да се снимат само нискобюджетни, дори в нашия случай, нали, микробюджетен филм, защото в крайна сметка, нали, има екипи от и творчески, и технически, които, нали, работят тази професия и те трябва да изхранват, нали, семействата си да живеят. Така е, не може само нискобюджетни филми да се правят. Но би могло като една извънредна мярка просто да се даде малко по-голям така фокус към това да се, нали, предположение, че има малко пари или не достигат да се правят по 20 филма с по милион лева и така нататък. Да се разпределят, нали, бюджетите, да, по-адекватно. Така, примерно казано, ето, нека се правят пак и такива филми, но да има, да се разпределят между повече по-малки, по-малки субсидии, за да се даде шанс на много млади, и не само млади, защото младите, за съжаление, бързо младите вече да устарят, а трябва да ви кажа, че има толкова талантливи режисьори, които автоматично... Все още чакат своя дебют, най-вероятно. Да, чакат и като знаят, че, нали, държавата подкрепя по 4-5 филма годишно, нали, те предварително просто са отчаяни и се отказват. Нали. А ако знаят, това ли че има... Това е идейната платформа на група Ракета? Да, извинявайте. Ами не, то няма платформа, защото това е, нали, група от режисьори, неформална група, в която... Които споделят това, което говорим в момента. Да, че е хубаво да се дава шанс на повече хора, за това да се подобри климата,
творческия климат на работа, да бъдем по-единни в това да си помагаме, да наистина, когато нали, даден колега има успех и така нататък, да сме единни около това, нали, а не да сме разпокъсани на някакви групички и в общи линии при всички стои въпроса за парите. Нали. Да, така е киното изкуство, което... Скъпо нали, изкуство е. Скъпо изкуство, но в крайна сметка и в световната практика и в момента и в съвременните нали, кинематографии се вижда, че киното може да се случва и с по-малко средства. Ето Южна Америка и ето гърците, нашите съседи от Гърция. Затова по-скоро да се мисли в това как да се стимулира и въобще, ето, например, така наречения фонд кино, нали, за който се говори вече от... Много отдавна. Говори се, че се правят разни експертни групи и така нататък. Реално нищо не се случва. Явно някой няма интерес в държавата това да се случи. Кой е този някой? Нямам представа, нали? И ако това се случи, нали, това означава да се удържа някакъв минимален процент от реклама, от... Това би дало наистина голям дори шанс. Дори ето от прожекциите на тези комерциални филми, които в крайна сметка до какво водат, освен до някакво забавление и нали, прекомерната им употреба дори до затъпяване. Нали, на, наистина кинообщността на... обаче трябва да бъде единна и да настоява за раздвижване в тази посока. Имам чувство, че напоследък има дори едно, не бих казала, противопоставяне, но все пак напрежение между младите и по-старите в системата. То пак е изкуствено, честно казано, защото то пак е, как да кажа, някой някъде нали, го е казал. Това изведнъж се тиражира и започва да се усеща. Какво е няма, всъщност проблема това, което... Няма такова нещо. Смисъл такъв, ето, например, сесията за късометражни филми. Ето, там може да кандидатства и дори за нискобюджетните филми. Там, ако иска, може да кандидатства и режисьор, който е направил 5-6 филма, нали, може да е дебютант. Няма такова напрежение. Ето, ние уважаваме, обичаме нашите преподаватели, вдъхновяваме се от филми на режисьори от, нали, тяхното поколение. По-старото поколение. Така че няма. По-скоро нали, противопоставянето е между тези, които искат да правят кино заради киното, това, заради филмите, нос, и киното, другите, които искат призваме. Да правят филми заради финансовата, нали, заради финансовата облага. Нали. За да се вземат дали чрез усвояване на субсидии, дали чрез нали, нали, това, примерно, не го... Нали, окей, то може би чисто продуцентска гледна точка, окей, но ти да тръгнеш да правиш филма с идеята как ще покориш бокс офиса, нали? И колко хиляди човека ще ти гледат филма, нали? Това вече е някаква крайност, нали? Естествено, че ти би бил щастлив да се гледа от максимален брой зрители, но в крайна сметка, нали, нещо, което... Нали, то е отсъзнато и съзнаено, по някакъв начин, нали, ти чрез творчеството трябва да възпитаваш вкус, нали, трябва да възпитаваш публиката, а не да подчиняваш творчеството си на вкуса на публиката. Нали. И то е взаимно свързано, защото ти, възпитавайки вкус в дадената публика, развивайки, нали, нейното усещане, нейния светоглед, нейното отношение към това изкуство и към което и да било, съответно тя се обогатява и тя самата започва да има нужда от това да... Нали, забавлението да не се случва само с пуканките и 2 часа и това, ами да има и някакво обогатяване, някакво натрупване, нещо, което да те така да те удовлетвори духовно. Петър, много благодаря, че приехте моята покана. Пожелавам успех на урок. И аз ви благодаря. И ви пожелавам, разбира се, да продължите да правите кино такова, каквото обичате и да не бъде винаги и само нискобюджетно. Нека да ви пожелая един пълноценно бюджетен филм. Да. Поне. Еми да, стига драматургичната основа да го изисква. Благодаря ви. И аз благодаря.